Започваме. 12 години кражби откраднаха от едно цяло поколение. Наистина ли искаме още 12 години с Борисов? Време е да пенсионираме Борисов и неговите политики. Днес изборът е между застоя и кражбите на Борисов и една променена България. Когато ни събра имунитета и Пески ни викна в кабинета. Когато ни събра имунитета и Пески ни викна в кабинета. Бързо щом надушим вас, топката стана за в час, Бойко, Мустафа, Асен и аз. Бързо щом надушим вас, топката стана за в час, Бойко, Мустафа, Асен и аз. Извикахме и мойта калена, да баре както може два-три члена. Извикахме и мойта калена, да баре както може два-три члена. Конституция стана, пуснахме пералнята, Бойко, Мустафа, Асен и аз. Конституция стана, пуснахме пералнята, Бойко, Мустафа, Асен и аз. Този път кражбите няма да продължат. И всъщност Бойко Борисов много добре го знае. Ние обещахме на нашите избиратели много ясно, че коалиция, с ДПС и ГЕРБ няма да бъде направена от Продължаваме промяната. Асен ще бъде премиер в сянка, а Ваце Бойко с кюлчета си нанка. Асен ще бъде премиер в сянка, а Ваце Бойко с кюлчета си нанка. Ако трябва салабала, ще държим властта си цяла, Бойко, Мустафа, Асен и аз. Ако трябва салабала, ще държим властта си цяла, Бойко, Мустафа, Асен и аз. За Хемус магистрала се разбрахме и нашите фирми бързо си карахме. За Хемус магистрала се разбрахме и нашите фирми бързо си карахме. И хаоса ни май смърти, но ще видиме пари, Бойко, Мустафа, Асен и аз. И хаоса ни май смърти, но ще видиме в пари, Бойко, Мустафа, Асен и аз. А, граждане, какво става? Чекам, че се взема. Ще взема да се върна в Канада, защото всяка нощ сънува мада. Ще взема да се върна в Канада, защото всяка нощ сънува мада. Как отиваме в затвора и попадаме на хора, Бойко, Мустафа, Асен и аз. Как отиваме в затвора и попадаме на хора, Бойко, Мустафа, Асен и аз. Това не е коалиция. Това е такова, ама не е коалиция.